Уважаеми зрители, моля вашите аплодисменти за хората, които могат да разсмеят дори плачеща върба. Ненчо Илчев, Кръстю Лафазанов, Христо Гърбов, Руслан Майнов и Любо Нейков. Скъпи приятели, сега е време да изхвърлите лошите мисли на буклука, да се настаните удобно пред телевизора, защото точно в този момент започват комиците и приятели! Преди време бях на интервю за работа и провеждащият интервюто ме попита: защо ви уволних от предишната работа? Викаме ми, защото шефа се оказа разбрал човек, а той, искате да кажете, разбран човек, нали? Отвърнах му: не, точно разбрал човек. И по-точно разбрал, че спя с жена му. Вижте сега как ще протече едно друго интервю за работа. Добър ден! Добър ден, добър ден! Здравейте! Ами, искам да кандидатствам за работа, да, във вашата фармацевтична компания. Чудесно! Само да ви зададем няколко въпросчета и да проверим дали ставате за нас. Готов ли сте? Да, готов съм. Така, тогава започваме направо. Първо, нека да ви видим как сте с химията. Добре. Има ли в тялото ви някакви химични елементи? Ето, цялото ми тяло е само елементи. Само елементи? Естествено. Значи пишем: елементарен. Оля? Напълно неук. Тъп. К.
като галуш. Ама вижте какво? Това въобще не е вярно. Така ли? Господине. Ако обичате да не ме прекъсне, защото аз казвам кое е вярно, кое не е вярно. Как би ви подействала отрова за мишки? Ами, ще се отровя, разбира се. Как ще ми подейства? Щом ще се отровите от отрова за мишки, вие значи какво? Сте мишка, нали така? Записвам. Мишка, нещастник, мухулю. Чакайте малко. Какви са сега тия заключения и тия въпроси? Моля ви, какви са тия въпроси? Стандартни. Ето ви сега един още по-стандартен. Пиете ли? Не. Никога не съм пил. Никога? Никога. Айде бе. Добре. Да. Записвам. Никога не е пил. Няма нужда от вода. Робот. Извънземен. Абсолютен не човек. Не исках да кажа това. Нямам предвид това. Имам предвид, че не съм пил алкохол. Разбрахте ли? Ясно да запиша. Не може да се изразява. О, Боже. Особеняк. Теме руч. Не така. Пълен гион. Така, нека минем към малко по-нетрадиционните въпроси. Например, имате ли в джоба си шепа овес, ечемик или друга житна култура? Абсурд! Не, естествено. Записвам, няма грам култура! Не така. А следващ въпрос. Ако ви дам ръката си, ще познаете ли кога точно в бъдещето ще се оженя? Не, не мога да гледам на ръка. Не съм врачка тука. Тогава пишем, не гледа в бъдещето. Стои забит в миналото, без амбиции, без перспективен тюфлек. Господине, вижте какво. Не сте прав. Аз имам много различни умения, разбирате ли? Така ли? Да. А можете ли без ръце да се подпирате на ръце, без да се подпирате на ръце, да застанете на чело? Мен да видя. Не, без ръце. Чело. Не, разбира се. Какви сте глупости? Не. Значи записвам. Не може да бъде начело. Няма лидерски качества. Овчедушен. Пионка. Вадите си напълно погрешни заключения, разбирате ли? Не, пък ми се струва, че са напълно верни. Може ли е сега тук да ми направите бов гарне? Ето както ме така. Да, по принцип мога, но нямам нужните продукти. Непродуктивен. Мързалив, отвратителен трти. Виж какво, в такъв случай си тръгвам, довиждане. Чакайте бе, чакайте бе. Какво? Ма това беше успешно интервю, господине. Успешно бе, миличка, нежна душичка бе. Наед сте в нашата фармацевтична компания. Ама как така, че съм наед? Вие тук ме изкарате някакъв пълен изрод. Според вас, значи аз не ставам за фармацевт, така ли? За фармацевт не. Но за опитно зайче мишле, да. Идеален. Елате да ви пробваме един нов серум. Уважаеми зрители, мъже, сложете си ръка на сърцето, и кажете, кой от вас не е ходил на фирмено парти и след това не е водил приятел вкъщи да си допият. Тази ситуация има различни сценарии. От бой с тиган по главата от жената до алкохолен делириум. А как свършва тази ситуация с нашите герои? Вижте сами! Стигнахме в къщи сме. Ела сега си допием да ти покажа какъв ремонт съм направил на къщата. Айде, влизай. А ти няма да се засърди? Няма. А как ние ще бъдем тихи? Айде, влизай. Виж, спокойно. Виж, чай да се изфукам. Гледай. Какъв коридор съм направил. Мрамор. Ей, много хубав. Хушкаш! Не се събой, Влизай вътре. Айде сега, от тук. Нали ти харесате ръкота? Да. Прилича на мрамор с жилки. Жилки има. Айде, тръгвай сега от тук. През коридора. Ела ти покажа банята.
Е, това е банята. Ох, банята, бе. Да, банята. Абе, ти да видиш хубава какъв е. Ала, сега тук. Гледай, идай, хубава. Вече сме, ма. Трябва да е хубава. Телевизора 70 инча. Ако имаш 170 инча. Леле! Много хубав телевизор. Хубав телевизор. Нас да. Майде ми взимам сега, майде ми хубава. Спалнеца. Спалнеца. Викаляме. Чакай се. О, гледай, спалня, голяма спалня. Мекичко, гледай. И нищо не се чува. Много хубав легло. Много хубав легло. Виждеш как прожинира се. Леле, мале. Виждеш. Чакай. Тия легло. Гледай, сега ще отвие и ще видиш жена ми. Малко е полиска. Чакай, дето ви ме малко. Виж каква хубава жена е. Хубава. Нали? Много хубава жена. А той е жената ти с мускулици. Той е ли? И татуировките. Кой е той, бе? Това съм аз, бе. Виж каква съм хубава. Хубава. Има мускули, бе. Че ти покажем, а? Хубаво! Хубаво си, хубаво си, хубаво! Гледаме с мене да видим вкъщи и аз колко хубаво спи! Давай, да се видим! Да видим колко хубаво!